Здравейте! Аз съм управител на комплекс Шипока, в който се намирате в момента. Намира се на 7 км от град Разлог. Тук винаги може да дойдете с приятели, да консумирате прясна, хубава риба, като вие сами може да направите това удоволствие с улов с въдици. Представям ви комплекса. На първо место заведението, което събира 40 места. След това има градинка, която се намира 4 къщички, в които може да се пренощува. Има барбекю, в който може да консумирате своя храна, която вие се носите. Винаги с приятели тук може да направите хубави вечеринки, рождени дни, празници. Всичко може да бъде направено както вие желаете, по ваш вкус. Жива музика, която вие желаете, и винаги прясно.